Когато залата затвори, свободно! Един нов свят. Време за почивка. Оживява. Добре дошли на Централна игрална станция. Казвам се Ралф и съм лошо момче. Трудно е да си харесвам работата, когато ме мразят заради нея. Аз съм добре. Не искам повече да съм злодей. Ралф е в Heroes Duty. Всичко се променя. Сега! Сменил се играта! Не семе си в програмата, Ралф! Спасителна капсула задействана. Лапка треска. Не си тукаше, нали? Защо ръцете ти са толкова огромни? Не знам, а ти защо си толкова досадна? Ралф напусна играта. Къде разбивачът? И това кутре ще ни дръпне щепсала. Без Ралф сме обречени. Тази година трябва да го поправим. Нуждае се от помощта ти. Хайде, Ралф! Пригответе се за нов вид герой. И мама ще се гордее с вас. Днес подкарах космически кораб. Разби го. Това не е възможно. Ще опитаме. Едва не взриви планината. Да, но е добре. Разбивача Ралф. Скоро в кината.